Да правим нещата както трябва е крайъгълен камък в същността на Forever. Придържаме се към по-висок стандарт, защото вярваме, че да помагаш на хората по цял свят да изглеждат и да се чувстват по-добре е нещо много силно. Част от всичко това са сертификатите, гарантиращи, че може да сте уверени в качеството и чистотата на всеки продукт. Произвежданото от Forever първо в света получава престижния одобрителен печат на Международния научен съвет за алоe. То е свидетелство за коректно етикетиране на продуктите от алоe, удостоверява, че използваното в тях растение е от сертифициран източник и най-важното – гарантира чистотата и ефикасността му. Изключително горди сме, че продуктите ни с концентрация на алоe, отговаряща на изискванията на МНСА, до един носят одобрителният печат на съвета. Много от изделията ни притежават и сертификат халал. Той се присъжда от Американския ислямски съвет по храни и хранене и показва, че те се произвеждат по технология и от съставки, отговарящи на правилата на халал. В допълнение, много от продуктите ни са одобрени и от кашер. Този сертификат гарантира, че продуктите и суровините в тях, както и свързаните производствени практики, отговарят на строгите изисквания на кашер. Глобално признатите сертификати удостоверяват, че продуктите могат да се приемат уверено и показват ангажимента на Forever да задоволява различните потребности на клиентите си по целия свят. Много от продуктите на Forever не съдържат съставки от животински произход и са подходящи за вегетарианци и вегани. А и по-голямата част от изделията ни са безглутенови. Forever е компания, сертифицирана от организацията Скачащо зайче, което означава, че продуктите ни не се изпитват върху животни. Контролирайки затворения си процес от растението до продукта до вас и партнирайки си само с доверени доставчици, гарантираме, че нито суровините, нито крайния продукт се изпитват върху животни. Производствените ни предприятия могат да се похвалят с няколко ISO сертификата, включително ISO 9001 за управление на качеството, ISO 14001 за системи за управление на околната среда, ISO 45001 за управление на здравето и безопасността при работа, както и сертификат ISO 17025 отличие обикновено запазено само за външни лаборатории. Но сертификатите ни не само гарантират чистота, ефикасност и добри производствени практики, а и че се придържаме към бизнес етиката и запазваме челното си място в бранша. Forever е член на Асоциацията за директни продажби. Глобалната организация отстоява високите норми и правните изисквания в областта на директните продажби, като следи всички членуващи да се придържат към справедливи и етични бизнес практики. Всички тези сертификати са само няколко от начините ни да покажем ангажимента си, да правим нещата както трябва, за да сте уверени, че това, което получавате от продуктите ни, е точно толкова добро, колкото всичко, което ние влагаме в тях.